Здравейте! Вие сте с Иво Бенов Англинг. Честита баба Марта първо на всички. Искам да споделя, днес ми остава малко свободно време и реших да се направя малко поводи. Искам да споделя с вас един от доста добрите поводи, които може би 60%, на 60% го използвам в моя риболов и съм много доволен и много продуктивен. Така би го нарекал повод. Така, преди да започнем към направата на повода, тук е момента да благодаря на всички, които ми сабскрайбнаха YouTube канала, дигнаха палче нагоре. Благодаря на всички, много съм ви благодарен от сърце. Продължавайте в същия дух. Така, значи за направата на този монтаж ще са ви нужни тази малка джаджа. Аз не използвам много в момента, която се казва Stonefall Disapombo. С нея ще ви помогне да си утежните плувката. Плувка, корда, шлаух, клещи за слагането на ловата, на шотовете. Шотове, балабени също. Аз използвам тези, са най-добрите. Loop tire. Се казва на английски, не знам на български ви как го казвате. Не знам. И ножичка. И също така котва, с която после ще ви покажа как да се прикачиме към сувалката. И сувалка. Така. Сега съм си взел, днес се правих монтажи, съм взел един мой готов монтаж. Направен, сложил съм си го на топсета. Искам да ви покажа първо от началото, да почнем от самия ластик. Значи за този сезон, за март, април, дори май месец бих казал, са още студени месеци, в които много всички от вас знаят, че рибата не е доста активна, стои на едно място, не мърда много, както се казва, е събрана на едно, тя е на калбота в язовира. Използвам, все още ще използвам леки такъми. Ластика ми е напрестен. За основно влакно съм използвал Reflo Power напрестен 0.13. Плувка напрестен 4 по 14. И долу за, значи утежнението ми е. Така, по този начин съм наредил шотовете. Някои от вас ги наричат дропери, аз ги наричам шотове, понеже това ще ви го обясня по-късно. Значи, разстоянието от един от друг е 2 см. Значи, защо съм ги наредил? Много от вас се запитат защо съм ги наредил по този начин. Сега е момента да ви обясня защо са наредени шотовете по този начин. Значи, както казах, рибата в момента е много модна и не взима много добре, а презентацията ни трябва да е много добра. Трябва много да сме, как да го кажа, много прецизни в представянето си на стравта и на абсолютно всичко как поставяме, как презентираме. Значи искам да се получи нещо е такова с тези 5 дропера, бавно да пада и точно е този ефект да се получи в водата. И при най-лекото пипане да може да не повдигне един дропер и да отчете отгоре на плувката. Да видим да не регистрира калване. Значи, точно е този ефект. Искаме да направим. Така, нека да пристъпим към направата на монтажа. Много лесно се прави. За секунди. За секунди няма да е, за минути. Един път като свикнете да го правите, няма да ви отнеме много време. Така, значи за тези, които не сте сигурни какво е 4 по 16, както казах, вземете си една така джаджа, много е полезна. Така, в случай ще използвам дропери номер 9. Значи 5 дропера номер 9. Плувката тук ми е 4 по 16, може би ще ми трябва 6 дропера номер 9, 1, 2, 3, 5, 6,
Сега ще проверим да видим какво става. Да, още един дропер ще ми трябва, може би даже два. Супер, перфект. Значи аз ги отезнявам до тук. Когато отида вече на изовира на състезание, преди да почне състезанието, добавям си допълнително шото, това ще ви го покажа в други видеа как да го правите. И по, примерно лятно време ги отезнявам 1 см да ми се вижда антената. А зимно време може би 3 мм. Според, зависи от времето, от метеорологичните условия. Ако тук е много вятър, това няма как да го направите. Ако е спокойно времето, тогава става. Повечето от вас знаят кое как се прави. И така. И вземаме вече отежнената плувка. И сипваме дроперчета в ръката. Поставяме ги тук. Раста. Тъй. Освобождаваме плувката. И правим следното. Значи, взимаме си кордата. Слагаме тук. Тей. Преди да почна да... Преди да сложа плувката на основното влакно, както всички знаем, трябва да си отрежем някоя друга шлавка. Макар че аз имам тук отрязани, останали от преди, къде си правих монтажите, но все пак искам да ви покажа как трябва да ви са шлавките. Значи, е това нещо трябва да се получи. Когато е под напрежение, да не ви излиза шлавката от плувката. Или от кила, от самия кил на плувката. Значи, точно е това нещо. За да може да не ви мърда по линията. Така. Както казах, аз ми останах от преди, от днес. Три. Използвам в случая три шлалка. Три шлалка, от които един е по-дълъг. Ще ви покажа след малко защо е по-дълъг. Ще го говорим това нещо. Така. Първо прекарваме големия размер шлалк. После прекарваме малките. Нанижим трета шлауха, както казах, първо по-големи размер, след това двата малки. Може да го видите. Идва ред на плувката. Така. До тук сме добре. Сега идва момента да направим един голям клуб. Ще ви го покажа. Имаме лутайера. Раз, два. И правим нещо е такова голямо шенце. Сега в голямото ще направим още едно по-малко. Ще ви обясня в края на видеото за какво не е било по-малкото шенце. Така, закачаме. Тук. И набиваме три пъти. Това нещо съм си го направил, понеже знам дълбочината на язовира на този който ходя. Е не по-дълбоко от 2,20. А самото разстояние тук на това, което го правя е 2,60, което не е предостатъчно. Правим още едно клубче. И отрязваме. Стараем се да отрежем колкото се може по-плотно.
Не да отрежем купчето и да не можем да го използваме, но плод. Така, и го закачаме тук на пирончето, за да можем да работим. Така, след това преминаваме към нанизването на шлаука на пувката. За да ви е по-лесно, аз предпочитам да смажа тук кила и тогава да сложа шлаувките. Много по-лесно влизат. Такива като мен, дете имат проблем с очите. И ми е лесно. Така. Значи, тук искам пак да обърна внимание. Не дигаме шлауха плътно до тялото на плувката, оставяме горе-долу около разстояние между, бих казал, дори така 1 см. Така, втория шлаух е в средата, а третия отдолу. Значи, ето това исках да ви покажа. Защо е по-дълъг? По-дългия шлаух от тук отдолу, който го оставихме, е, го оставяме, не го нанизваме, както повечето има, някой рибар съм виждал. Правят нещо е такова. Това нещо не ни трябва. Значи, тук е много лесно може да се оплете, да скъсаме, да изгубим монтажа и ако сме на състезание, губим време, нови монтажи пак докато сложим и много от вас знаят за какво говоря. Значи, това го оставяме тук отдолу и то ни служи като антиоплитащо. Тъй, да пристъпим към нареждането на шотовете. Значи, тук на дъската съм се наредил съм се набелязал по 2 см разстояние. Така. Сложихме и последния дропер и линията не е готова. Така, искам да обясня, както казах малко по-рано в видеото, че този повод е за прецизен вид риболов и за капризни риби. Какво искам да кажа с това капризни? Значи, през зимата рибите не се хранят и вече когато почне малко да се постопля времето, леко по лека почват да се размърдват рибите и почват да търсят храна. Значи на нас целта ни е тука. Можем да храним с пилети, значи накиснати пилети. Можем да храним с мека храна също така. И за стръв можем да използваме пилетите, които са много популярни тука. Наричаме експандър пелец. Много добри за студена вода. Също така може да ловите с една царевичка или с суха пилета. 2, 4, 6 и 8 мм. Не е за предпочитане с този монтаж да ловите с лешов червей. Както ги наричаме тук магец, пинкис или такива работи. Не е за предпочитане с този монтаж. Трябва да са страстта да е тежка, за да може да се презентира малко по-добре. Така, дойде момента тук да ви покажа за малкото ушенце, което направихме в големия клуб. Значи, за какво служи? Служи за следното. Ето го. Сега ще ви покажа. Значи, на състезание цял ден 5 часа сме ловили риба. Вече сме изморени. Искаме да бързаме да се приберем, да си починем, да разтоварим багажа и да се видим близките. Дай малко насам, може ли? Значи, говорим за това нещо. Хваща се тук отгоре. Точно е това нещо. Хоп. И се го закачаме пак на сувалката. Така, ами, приятели, това е от мен за днес. На който му е харесало, палче нагоре, на който не му е, естествено, палче надолу. Моля ви, да сабскрайбнете моя канал, ще съм ви много благодарен. И искам да помоля също така, който има въпроси, моля, не се притеснявайте. Пишете коментари отдолу, ще се радвам да отговоря и да помогна на всеки с каквото мога и с каквото знам. И пишете, ако искате нещо, определено нещо ви интересува и какво искате да направя в следващите видеа. Ще ви бъде показано на всички. Радвам се, че мога да ви бъда полезен. Бъдете живи и здрави всички. И
както казваме тук в Ирландия, tight lines.